Thank you.
Защото почва да работи. Ако може всички да седнат по места с си, хора, сама съм мала сами. Да ти са парастата в нали. Let's go!
Yeter abi abla. Bu kamera böyle dönmüyor mu yoksa? Var mı yok mu? Thank you.
Благодарим моделите. Бължик и здрав. Сега, ако може да се водете данс и да, джипа да го вземам и жутка, защото се трябва да печем. Да, да спарвам да джипа лошко. Тука беше на Ален Медиктен Тонсо, че Тома Кашпара, че освен от Сърджа, не е хубаво. Ali kane Ali следващия Прав правилото Това Това Thank you.
Yeah.
Organizasta, organista, estoy para hacerlo. Abstracto. Thank you.
Op een derde plaats zit de hiphop Pizzata, 6 euro. Thank you.
Pomiko specjalną. Za ministra na finansy to... Come on.
Bir bak. Ha bak. Por isso, cara, eu vou dar tudo.